Аржиментът на тази песен, може би повечето от вас знаят, че е на Павел и Ники. Аз просто имах честа да изпея. Песента е тяхна, текста знаете на кой. Благодаря ви. Сега ще изпълним. Благодаря, приятели. Това е последното нещо, което направихме заедно. Надявам се да се случите някакви други положителни неща. Сега ще ви изпълним една много специална песен. Казва се Едно сърце. Наистина специална. Едно сърце умира, не плачи. Едно сърце умира, мини забрави. Едно сърце в неволе ще заспи. Какво е то едно сърце? След него друго това ще се роди за спин и за сърце. Какво е то едно сърце, запратено от гърмящи бездни, далече плаче. Благодаря. За нас беше много удоволствие. Благодаря.